В самия край на днешното издание на Дарик Кафе продължаваме да си говорим за кино. Миналата седмица, разказах ви даже в ефир, бях на една по-скоро предпремиера или медийна прожекция на филма "Рожден ден" на режисьора Ивайло Пенчев. Радвам се, че ми е на гости. Здравейте. Както и един от главните персонажи във филма, Свежен Младенов, актьора. Здравейте, добре дошли. Държа лично да ви кажа, че филма много ми хареса. Много благодаря. Много ведър, хубав филм. Ти без пари си голял за това. Не заради без парите. Искам да кажа на хората, че ще останат с много хубаво усещане, ако отидат да видят този филм. Серия от причини за това. Една от тях, разбира се, е великолепната роля на Васил Банов. Предполагам, последната му роля. Какво да предполагаш? Меглена Караламбова е впечатляваща. Да. Комедийното трио и така нататък. И така нататък. Стига съм приказвал. Аз добре дошли. Искам да кажа, комедийното трио, то е частното от трима такива проекто престъпници. Така, добре дошли. Дайте с вас да си говорим. Така. "Рожден ден" е комедия, която има и такъв един малко тръпчив елемент, защото разказва по-голяма история от просто да е един план за обир. Откъде ви хрумна идеята? Как дойде изобщо целият ние проект? с светла му памет и на Божан Петров, с който работихме последните ми филми, т.е. всичките ми филми с него съм работил. Как тръгна? Не знам, честно да ви кажа. Някакси този сценарий като че ли се изля на един дъх. За разлика от предишните, където сме се връщали, преработвали, доработвали. Това е, може би, първия сценарий, който написахме наистина на един дъх и почти не сме се връщали. Иначе като послание се опитахме да направиме през чувството за хумор да поставим сериозни теми, като за любовта, за приятелството, за престъплението и наказанието, прошката, ако щеш. Така че те са важни и значими теми, които по никакъв начин не искаме да натоварваме зрителя с излишни драми и такива тежки социални въпроси, но пък в същото време чрез чувството за хумор се опитваме той да се замисли върху сериозните неща и най-вече да намери себе си чрез самоирония, да погледне отстрани и да се насмее над себе си или над своите близки около него. Така че общо взето това е. Аз изключително съм щастлив, че отново за пореден път публиката излиза с усмивка, което много ме радва. Защото това е идеята, това е смисъла да правиш кино и да забавляваш по някакъв начин публиката, но в същото време да бъде интелигентен хумор, да не е просташки, да не е на скетчова основа и да може зрителя, освен да се усмихне, да си зададе и тези важни въпроси и да потърси отговор. Значи това не е чиста комедия, така да го разбера. Да, не е чиста комедия, но хубавата комедия е когато не е чиста. Защото чистата комедия отива вече в посока на скетчова, халтура. На халтура. Или, там аз винаги го казвам, актьора върви, спъва се, пада, скъсва си панталона, ха-ха-ха. Тук не е тази идея. И смятам, че се получи, поне публиката така го възприема. Сега, може би се хвала, ама... Не, то си е захвалене, между другото, защото да постигне човек такава лекота, да предизвика усмивка и после да си говори, след като свърши филма за самия филм. Едно от огромните му достоинства е актьорския състав. Много ми хареса. Тук включвам и си Свежен пред него. Сега, част си от това комедийно трио, трима от другите са Стефан Денолюбов и Станимир Гъмов, които изработват план, престъпен план. Невероятни престъпници са. Страхотно. Да, аз съм ги гледал и в други филми. Свежен носи в себе си обаче и драматичен потенциал. Умееш да го направиш и сериозно да изглежда, въпреки че е закачка.
Ами защото Даже- е сериозно. И сериозно. Той Даже е- исках още да чуя за твоя персонаж да науча, защото той носеше в себе си въпросителни. Голям фен на хокея е персонажът ти, да. Голям фен на хокея, голям търтъй, както Ивайло ме нарече. Общо взето целта в живота му е да си седи вкъщи, да залага на хокейно първенство и да се забавлява с хобитата си. Но ето, че една случка, както се случва във филма, една негова грешка го кара да се замисли и да поиска да поправи тази грешка. За съжаление става въпрос за много пари, които той няма. И затова импулсивно решава да направи обир. За да компенсира тази грешка, да. С двама свои приятели, които също са доста особени хора. Доста не постигнали нищо в живота, както той самия. Да. Това И са така, общо взето трима аутсайдери. Да, така ги наричам аз. А тук искам само да вметна, извинявай свежо, но вие сега свежен го виждате слаб, красив, готин. Кога не е бил такъв? Той и Във в филма, другите във филма филми може да го видите също. пълничък с увиснало коремче. Аз седеш да не го познаем. Да, ще го Той си- познаете, ще го ще го познаете. Само Робърт Де Ниро съм виждал. Държа да кажа, че и блести в този филм Меглена Караламбова. Отдавна бях виждал на екран. Ще е Тя опитна великолепна. актриса. Не, тя за опитна актриса е ясно, но е много готова. Как се работи с нея? Лесно, предполагам. Приятно. Няма никакъв проблем. Тя е също от старото поколение актьори, където са изключителни професионалисти първо. Да. Второ, изключително отговорни към ролята, не като някои други наши актьори, няма да споменавам имена, но в нашия филм няма такива. Няма, да. Меглена е с невероятно излъчване. А тук тя прави наистина гигантска роля и много ми е тъжно, че не взе наградата за женска роля на фестивала Златна роза, но там като че ли на всичките тези фестивали има една стъкмистика. Единствената награда, която ние взимаме за четвърти пореден път, е наградата на публиката. Там няма стъкмистика. Ами то като мелодия на годината. Да. Може да е важно е публиката. Така, и наистина аз съм много щастлив, защото първо ми е винаги притеснено на първа прожекция как ще реагират хората, но след като изгледат с усмивки, вече нещата стават по друг начин. Иначе свежен, ние вече 5 филма. 4 филма работиме и Ти общо взето работиш с един състав. Абе, да, В тия 4 филма всъщност персонажите, които се виждат, са почти през цялото време са едни и същи хора. Чакай бе, Гълъбов, Денелюбов, там всички... Това са, да. И Васил Банов. И Васил Банов. Васил Банов е и в петте ми филма. Да. Той е невероятно присъствие. Аз съм Миглена, искам да кажа, че също е наистина невероятна актриса, невероятна жена и с много хубаво чувство за хумор и много жива, жадна за всичко това да се получи и да стане хубаво и така. Даже напротив, даже вчера, като се видяхме пак, айде, говори си, Ивайло, кога ще се съберем, да се видим, да се организираме екипа, да се срещнем пак и така. Изисква се майсторлък във филм, в който все пак е комедия. И човек може да си позволи някакво, как да кажа, закачка, намигване, дори преиграване. Всичко звучи много искрено. Всяка реплика. Това е много хубаво направено. Аз съм много стриктен към текста. Това по време на снимките актьорите много добре го знаят. Да. И държа на текста, защото всяка дума с Божан сме мислили и всяка реплика, кога да бъде, в кой момент, каква пауза да бъде. Тоест, значи без импровизация. Без импровизация. Това е без импровизация. А то се усеща се едно всичко импровизацията и така. Много естествено. Вижте, как да го кажа, още на времето, когато съм работил като асистент в началото и така нататък, по време на снимачния процес на снимки, и винаги ме притеснява, когато екипа по време на снимки избухне и започва много да се смее и да се забавлява. След това влизаш в салона и не можеш
не да се засмееш, не можеш да се усмихнеш. Защото когато се монтира този филм, той излиза извън контекста на случката, която била по време на снимачния процес. И ако ние снимаме и екипа почва много да се смее, това лично мене много ме притеснява. А импровизациите, защо съм против? Защото те също в последствие в монтажа ще отпаднат някои и ще се загуби и смешката, и сериозния елемент. От, За сметка, да, на забавлението на терен. 2 минути остават до 10 хора. Ние сме на ново място, както знаете. Това понякога коста. Да. Малко неуредица. Малко ще от се рад... минутките, да. Да, малко ни взема от минутите, но ще се радвам пак да се видим и си поговорим дълго и на широко и за следващ проект, и за вашите филми като цяло. Понеже ми се струва, че Няма да е като за последно сега вече, така да. че има още. Да. Така, личи си, че ми е харесал този филм и исках да го усетите, исках да знаете това нещо. Много ви благодаря. Благодаря ви и аз Това ни за радва. това нещо, да. И аз призовавам хората, ако искат да забравят поне за 2 часа проблемите, които всеки един от нас има, да отидат да гледат Рожден ден от петък Точно сега, така. от утре всъщност, в От седми кината точно. в цялата страна. Така. Ами, така завършва днешното издание на Дарик Кафе. Много ви благодаря. И ние Свежене, благодарим. благодаря ти, Благодаря Пенче. ти. И до следващата ни среща утре 6:30 сутринта. Милян Йовчев е звукорежисьор, Страхомитев ли беше видеорежисьор, така, поздрави за Ери Папазян от 24 часа и Димитър Ковачев, композитора в Флорида, наш приятел. Да. И така. Да. Хубав ден. До утре. До утре. Събудете